Здравей, България! Може ли да изтеглиш кредит от 1500 лева и да трябва да връщаш 6300? Може! Георги Георгиев с на твоя страна рубриката, която днес обръща внимание на тези, които се гласят да теглят бърз кредит, за какво да внимават. Вики, здравей, добро утро и от мен. В сезона на голямото теглене на заеми ще ви покажем продължават ли фирмите за бързи кредити да подвеждат потребителите с скрити такси и лихви. Проверка на Комисията за защита на потребителите от последната година на повече от 50 регистрирани фирми на пазара показва нарушения при всяка една от тях. Сред най-новите трикове е така наречената такса известие. Колко можем да платим, за да ни съобщят, че сме просрочили плащането на вноската по заема? Отговорът очаквайте след секунди. Какви други невидими такси и лихви ни начисляват търговците и още възможно ли е кредитът ни да поскъпне 5 пъти, докато го върнем? В навечерието на Коледа и Нова година интересът към бързите кредити расте. С тях попълваме дупките за семейния бюджет, свързани с разходи за подаръци, празнуване и пътуване, като само за година българите са изтеглили с, виждате, 8% повече бързи заеми. Да погледнем и към средният размер на бързите пари, които теглим. Те вече са около 500-550 лева, като най-често до бързи кредити прибягваме поради лични нужди, ремонт или здравни проблеми. Да погледнем и към профила на потребителя, който прибягва до бързи пари. Това са все повече млади хора, до 30 години с висше образование и доходи около 900 лева. Как да изберем най-изгодният заем и какви капани ни дебнат при кредитирането, гледайте. Теглиш 1500 лева, връщаш 6300. Този капан се озовава майката на Красен Марков от Девня. За да получи спешно пари, се съгласила да върне заедно с лихвите 2400 лева. Като и се казва да се подпише на предварителен договор, който да изпратят до София, по-бързо да й преведат парите. Рязко обаче бързият заем се оказва по-скъп от договореното. Получава в пощенската си кутия въпросния договор, където пише, че трябва да върне 6300 лева. Не вярвам някой нормален човек със всичкия си екъл да се подпише на такъв договор. Тук говорим за пладнешки обир, за измама. Това е нереално, това е некоректно, това според мен е граничи дори с престъпление. Оказва се, че в предварителния договор много от полетата били празни. На клиентите са казани едни условия, една лихва, един срок. След като договорът се върне подписан от централата, с попълнени коренно различни параметри. След като разбира, че измамена 62-годишната жена започва да връща заема по 130 лева всеки месец и така 4 години, без да казва на близките си. Финансовите проблеми я разболяват. Когато е забавила с плащанията, служителите на фирмата се обаждали по телефона и се заплашвали, че вземат апартамента. В този момент започва и битката на сина и с фирмата, вече в съда. Решението все още се чака, а вещото лице изчислява, че за изтеглената сума законната лихва е 340 лева, с пъти по-малка от исканата от кредитора. Но фирмата злоупотребява с и незнанието на хората и с нуждата им. Им надписваше и лихви, и сроки, сумите набъбваха драстично. За да не се стига до тук, всички условия по кредита трябва да се изписват в стандартния европейски формуляр. По закон без дребен шрифт. Всички полета вътре, когато ви се предоставя информацията, трябва да са попълнени, за да може естествено да направите, да имате ясна представа каква е цената на кредита в крайна сметка. Търговците обаче притискат клиентите си с скрити такси, които скъпяват заемите, им показва и проверката на Комисията за защита на потребителите. Последната ловка – такса известие, която търговците начисляват при просрочване, дори и с ден. В някои случаи сме се натъквали на такси в размер на 30 лева, което естествено обявено за нелоялно. За да трупат допълнителни такси, фирмите за бързи кредити злоупотребявали и с изискванията за поръчители, които да гарантират връщането на заема. Този поръчител трябва да отговаря едва ли не на някакви, така да нарека, извънземни условия, т.е. да има заплата от 2500 лева. В случай, че не бъде предоставен такъв, такъв поръчител се предоставяше от кредитора. Категорично свързани фирми, то се вижда как те са регистрирани на един и същи адрес. Оскъпява драстично, двойно-тройно кредит. Адвокат Десислава Филипова получава десетки такива сигнали от потребители. Делата с бързите кредити не приключват бързо в съда, но често са в полза на гражданите. Имам случаи по за 2-3 хиляди лева заем, сумите да набъбват до 13 и повече хиляди. Битката срещу търговеца в съда приключва успешно за Валентин Каменов. Тегли заем от 1200 лева. Изплащането на кредита вървеше нормално, при което в един момент закъснях с две вноски. Без да бъда уведомен от фирмата за бързи кредити и ми беше наложен запор. Запорът идва въз основа на запис на заповед, документ, който Валентин твърди, че не е подписвал. Ето ги положените трите имена и подписа.
Ето го и моя подпис. Въпреки че фалшификацията е доказана, фирмата настоява Валентин да плати всички лихви. До края на договора, а не до момента, в който търговецът го е прекратил. За да не попадаме в капаните на бързите кредити, внимателно трябва да проучваме търговците, от които ще искаме заем. Лицензираните фирми са в регистъра на Българската народна банка. И още е внимателно да сравняваме офертите на различните търговци. Няма фирма, в която да няма уловка. Върху вас е окачена една примка и тя се затяга постоянно около врата ви. Човек, ако иска да стегли такъв кредит, да отиде с адвокат. Там да прочитат внимателно и ако прецени, че може да плаща, да подписва. Особено внимателни трябва да бъдем в дните около Коледа, когато търговците използват атрактивни реклами с обещания за облекчени условия и бързи пари срещу ниска лихва. Защо фирмите за бързи кредити продължават да ощетяват потребителите? Отговорите очакваме сега от Николай Цветанов, който е председател на Асоциацията за отговорно небанково кредитиране. Добро утро. Добро утро. Вие представлявате бранша фирмите за бързи кредити. Кажете, коректно ли е да изтеглиш 1500, а да върнеш 6300 лева? И двата случая, които бяха в вашия репортаж, бяха по-скоро някакви случаи на измама. Така че дори няма смисъл да ги коментираме. Случва ли се обаче и защо се случва да попълваме празни полета, да ни попълват по-скоро празни полета и да набъва с пъти нашата сума? Това въобще не е някаква нормална практика. Пак казвам, това са по-скоро някакви случаи на измама. И тях трябва да ги адресираме към органите на полицията и МВР. Получавате ли в асоциацията такива сигнали и защо се случва на практика? Как да предотвратим такива практики? Как вие реагирате към такива играчи на пазара? Ние по-скоро разглеждаме жалби срещу членове на асоциацията и затова не ми се е случвало да се сблъскам с такива случаи изобщо. Аз вече разбрахте коя е фирмата, която участва в тази схема. Ваша член ли е тя и как реагирате наистина към такива играчи, които развалят реномето на бранша, развалят името на всеки един от играчите в бранша? Първо, фирмата не е член на асоциацията. Членовете на асоциацията са обединени от етичен кодекс, от етични правила. Те спазват по-високи стандарти от тези, които са заложени в законодателството по отношение на защитата на собственици и потребители. И те го правят просто защото са на пазара, за да останат там. Доброто им име е това, което те имат и което привлича техните потребители, техните клиенти. Проверката на КЗП обаче показва нарушения във всяка една от фирмите в бранша. Различни са нарушенията. Защо, например, се стига до такса известие от 30 лева? Доколко реална е тази такса на пазара? Че първо КЗП са проверили 50 компании от 150 на пазара. Действително са открили клаузи, които по тяхно мнение са неравноправни в общите условия на всички компании. И ние като асоциация дори работиме с КЗП и се опитваме да бъдем в един постоянен диалог с тях. След постигането на тези нарушения бяха ли отстранени тези неравноправни клаузи? Срещу нито един от членовете на асоциацията няма заведен колективен иск и това е доказателство за това, че при тях няма такива. Или че са ги отстранили. Или че са ги отстранили, но във всеки случай, че не се е стигнали. Да кажем за такса известие, 30 лева нормално ли да ни взема за това, че ни се обажда да ни кажа, че сме просрочили дълга си? Че всички такси и разходи по кредита би следвало да са включени в стандартния европейски формуляр, който подписва потребителя. Там обаче размера не е посочен, размерът идва в последствие. Там просто пише такса за това, че ни известяват. Надали ние предполагаме, че 30 лева ще ни таксуват за това обаждане. Добре, независимо от размера на таксата, тя трябва да бъде предварително изчислена, калкулирана и включена в стандартния европейски формуляр. Тоест да не се съобразяваме, да не подписваме, ако няма точен размер, така ли? Тоест, както казахте в анонса към репортажа, е хубаво да четеме условията, при които подписваме един договор. За финал само какви съвети ще дадете на хората, наистина идва време на голямото теглене на заеми? Буквално с едно изречение ще ви помоля. С едно изречение, първо да четат внимателно условията, при които сключват един договор и второ да се доверят на онея компания на пазара, които седат там с доброто си име. Добре, благодаря ви много. Вашите сигнали и предложения за теми пък очакваме на имейла и фейсбук страницата на рубриката На твоя страна. Останете със Здравей България!